При проверката на всички получени сигнали за корупция, полицията установила данни за извършени престъпления по 24 от тях. В резултат са образувани 9 досъдебни производства. Новообразуваните са 9 броя, неприключените са 7, а приключените са 30. Най-голям дял бележат престъпленията по член 311 от Наказателния кодекс, съставяне на документи с невярно съдържание от длъжностни лица, общо са регистрирани 20 такива сигнала. Случаите на присвояване са 6, за злоупотреба с власт са 3. Водени са 13 досъдебни производства за нарушаване на политическите права на гражданите. На ежегодното заседание на Областния съвет за противодействие на корупцията, наличие на такава в държавните институции не беше отчетена. През 2023 и първото тримесечие на 2024 година в РЗИ и Шумен не са получавани сигнали за прояви на корупция от служителите на инспекцията. Многобройни контролни дейности по всички възможни процеси, включително по издадени удостоверения за осигурителен стаж, проверка на пенсионни преписки за неистински или подправни документи, административните услуги, които насърчаваме да бъдат по електронен път. Общините в областта също нямат сигнали за корупционни практики на служителите си. В основата на този добър резултат са добрите практики, провеждани от администрацията на община Шумен, прозрачност, гражданско участие при вземане на решения за развитието на общината, антикорупционната политика. Въпреки липсата на сигнали, ръководството на общината не подценява уязвимостта към корупция и провежда регулярни анализи за мерките за борба срещу нея. Гражданите могат да подават сигнали за корупция чрез електронните системи на институциите, по пощата и на дежурни телефони.